Здравейте, хора. Както виждате отгоре, пиши Козин в най-хускаре. За първи път снимам. Казвам се Теодор. Мисля направо да даваме старт на играта. Да започваме. Много е яка. Добре. Hello? Hey, come over here. Мислех, че тост няма да говори. Psst. Come a little closer. Said the Smith Corona typewriter to the stranger. Hey, I'm a magic typewriter. I'll grant any wish you want. Lied the typewriter. Дай активност върху. But surely you have courage or bravery, or at least some morbid curiosity. I'm R.L. Steinwriter. I'm a writer. Darn it. I'm a typewriter. I'm a Stein. Just R.L. Stein. A writer. I wrote Goosebumps, you know. Over 400 million in print worldwide. Never mind that for now. Something has... Writer's block. So horrible. I need ink. Look under me. The drawer. I help. Най-чето сега виждате там на снимката, се казва Козебумс и той е дал 400 милиона долара и си е купил някакви книги, купил книги, мъде са оказали вълшебни и от тях се излязва някакви, са излязва от тях чудовища. Да, неактивност върху чекмеджето. Това пък какво е? Пак ми дава активност. Ем, какво си ще кажеш сега този път? Oh my goodness! Phew! Wow! Much better! Okay, listen! Как се опитам? Кой е блъска този врата? Oh no! Hide! Quickly! Under the desk! Как е лекта? Дай ни активност тук. Да натисна бутона. Може да не го вижда, че заради мене. The books, the goosebumps. Just one won't do. This one is fun. Always good for a scare. Гледайте какво смешно бяга! Гледайте го! Slappy? Released? He must be stopped. You have got to stop him. First, I need you to find a book. It's called Night of the Living Dummy. I left it over by the Egyptian display. Той се казва Слапи. Децата този дето дойде като економ. Той се казва Слапи. Взел един лист от книгите и го нижах на крана, разбира. Добре. Добре. Сега какво ще правим? Виждате ли книгата как свети в синьо? Май че имаме активност върху нея. Да. Okay, now all you have to do is... Something's wrong. The book is missing some pages. Maybe they're over there by the fireplace. Трябва да заберат три листа. Добре. You will need two more pages. There's someone inside this house. You need a key to get out of the study. It's behind the blue books by the door. Unless you can see in the dark, I suggest turning on the lights. The light switch is next to the door. Трябва да намеря ключ, ще да се отворя вратата.
Ключът е около тези сини книги. Трябва да го намеря. Ето ключа. Ре. Хайде. Great. Now just gather up the rest of the pages. Само аз отключим вече вратата. Чаптер 1. Това там гоблинче. Това е някакъв гоблин, някакво чуже, не знам. Воин напреде. Трябва да намерим някаква стая. Някаква стая. Да, там има някакъв лист. А пак тос не го знаем. Какво имат пак ще идем. I don't want to scare you, but if you see or hear anything strange, hide. Първо мисля да тря при листа. Ко ти виж? Ко виж това? That's a graveyard ghoul. Бърто е бързо отваря вратата. You're too smart. Just keep a little ahead of her. If she traps you, try and hide. Криса! Защо те и крещи? Бати, какво е това е? Тей, тръгвай си. По-добре. О, добре, тръгна се. Чай, си взема листа. Тей, по-добре. Приятна стана иначе, ама... Я да се опитаме да изгасим. Е, не е толкова зле. Ама след това е по-хубаво. Иначе вижте какви картини има. Страшни са. That long gnome is stealing a page. Don't just stand there, smash him. Той що крещи, бе? Аре, трябва да праса тук. Ааа, трябва да го счупя. Значи като го счупим, значи ни пуска един лист. Трябва да хванем Слапи и да го затворим в книга. Е, там е някаква изгрява книга. Да, ни активност. Attack of the graveyard ghouls. Anything that crawled out of that book would be hungry. Just make sure the lights are on when you go after Slappy. Трябва да затворя Слапи. Don't move, Stein. I'll be back. I'll be back. See you around. Ей, ела тук. Бягай. I'll be back. О, видяхте ли как ми излезе в кръкчето едно червено? Значи трябва да го хванем. See you around. Але? Това бък ли? See you around. I'll be back. Братко е. Що трябва да гоним това? Ела. See you around. Хората. Yes! Успяхме да минем първото ниво. Който мост прозира е да си го прочете и да си го преведе. Аз по-късно мога да прочета. Ah!
6 реклами за всеки. Значи. Извинявам се много заради рекламата. Мислим да спрем до тук. Втория епизод ще се видим. Играта е интересна, може да се изтеглят който иска. И ще се видим другия епизод. Чао!